Оня един ходих за риба и брутално не знаеш каква е риба. Как искам да имам като твоята брада. Ти гей ли си? Не съм гей. Просто виж си брадата, стройна. И аз искам такава оформена, черна, стегната, да ми завиждат. Виж моята. Еми като не знаеш какво да използваш, няма как да ти завиждат. Какво използваш? Аз използвам, когато си знам, че си използвам и затова ми завиждат. Какво? Добре, ще ми кажеш ли? Какво да ти кажа? Продукти за брада използвам. Използвам продуктите на Менския Ар. Те активират космените фоликули и помагат за растежа на нови косми. Затова имам навсякъде косми и нямам дупки. И ускоряват растежа и разгъстяват. И с 100% натурални съставки. Добре, разбрах, звучи уникално и сайта... Сайта Само толкова ми останаха. Менския България точка и оттам само се оправяш. Изви ми ръцете, бе, човек, авери сме били. Аз ще го намеря сам. Оп, намери го, .com и черен петък имат. Ето, аз го намерих и си поръчах. И за тези пари, дета подкупих и ти ги дадох, можеш да ти поръчам някой комплект за брада от черния петък и да ти го дам. Ще ми купиш, не се притеснявай. Нали утре ще ме питаш за някои от продукти за коса.